Здравейте, аз съм Ники, вие гледате канала Board the Game. След 9 гола в първите си 5 мача от Висшата лига и два поредни хетрика срещу Кристал Палас и Нотингам, името на Арлин Холанд е на устата на почти всички футболни привърженици. Но мненията не са еднакви, има такива и в двете крайности. Едни твърдят, че той с лекота ще разбие рекорда от 34 попадения в рамките на един сезон от английския елит, други обаче казват, че и без него Сити пак вкарваше по 4, 5 или 6 гола на матч доста често и представянето срещу Палас и Форест не може да бъде показател за реалните му възможности в момента. Ние обаче в този епизод няма да защитаваме нито една от двете тези, а по традиция ще опитаме да погледнем към ситуацията с повече детайли. И в следващите минути ще ви кажем какви са нашите 5 извода за начина, по който Холанд променя играта на гражданите и стига до своите голове. Останете с нас! Извод номер 1 звучи много простичко, а именно, той винаги е на върха на атаката, винаги най-отпред на тактическата формация, винаги ангажира вниманието на централните защитници, винаги е опция за подаване, с което Манчестър Сити може да изостри своето нападение, защото Холанд е способен да отиграе всяка топка без значение дали е вдигната по-високо във въздуха, дали му е подадена по тревата. Причината винаги да е на тази позиция, рядко да я напуска, е, че неговото движение е доста по-ограничено спрямо дните му в Борусия Дортмунд. За мен той е доста по-статичен, но това не е минус. Да не забравяме, много е важно това, че Манчестър Сити често доминира в половината на своя съперник. Така че няма кой знае какви пространства, в които Холанд да спринтира, да търси свободни зони и така нататък. За мен неговото движение до тук се ограничава най-вече в зона. Хайде да си представим, че имаме още един правоъгълник с големината на наказателното поле, който начертаваме пред него. За мен това е зоната, в която Холанд се движи. Не случайно съм го обозначил с малко по-голям магнит и с различен цвят, за да различавате добре, илюстрирайки неговите действия. Но често можем да го видим, да увлече защитник, да получи топката, връщайки се малко по-назад, след това дали да изведе свой съотборник в празното пространство, оставено от бранителя, дали веднага да тръгне зад него и да получи топката отново. Понякога тръгва към крилото и прави подобна комбинация, дори може би с някой от футболисти, които играят на фланга, залепени за тъч линията. Иначе тези двамата най-често са Бернардо Силва и Кевин Де Бройне до момента, но може и други фигури да изпълняват тази роля. Но в повечето случаи движението на Холанд е такова. Той създава пространство. Понякога дори играйки без топка, може пак да облече бранител, изобщо тя не да стигне до него, някой от халфовете пореде към някой друг. Това са повечето варианти, които до момента виждаме от него. Но най-важното е, че затруднили се Манчестър Сити в дадена ситуация, той винаги е опция. В предишни сезони, откакто Агуеро не е с основна част в състава, ясно е, той напусна, но откакто Агуеро излезе от титулярния състав и Сити заигра с една, с две, с три фалшиви деветки, в някои ситуации Сити просто продължаваше разиграванията и още, и още, и още в опит да отвори отбраната на съперника, защото нямаше този вариант за човек, който е там, на върха на атаката, готов да получи топката и съответно може да отбележи гол, да създаде голово положение. Докато сега това е точно така. И в дадени моменти, дори в началото на сезона, се вижда как Сити изведнъж от отбор, който постоянно разиграва страшно много, в дадени ситуации се усеща, че може да действа и с по-директен стил и това е от полза, защото има Арлин Холанд. Веднага ви давам пример с изравнителния гол на Сити, съответно на Холанд срещу Кристал Палас. След като първото центриране на Кевин Де Бройне отдясно не беше особено успешно, прекалено високо, прекалено балонно, когато топката стигна до Фил Фолдън, мисля, че си в предишен сезон, че когато на върха на атаката като фалшива деветка заставаше я Фолдън, я Стърлинг, я Жезус, Сити в повече ситуации тази топка щеше да изкара извън наказателното поле, разиграването да продължи, да бъде подканена защитата леко, да се отдръпне зад нея, да се освободи пространство и тогава Сити отново да опита. Докато сега обаче нещата с Холанд се променят, защото Фолдън овладява с първо докосване, с второто с левия крак доставя идеално центриране на втора града за Холанд. Той е тук, между двама футболисти, един пред него, един зад него от Кристал Палас и минава между още един тук в тази пролука, за да получи топката. Но Сити вече знае, че Холанд предлага това по-бързо решение на ситуациите. Именно този по-директен стил, затова ви го казах преди малко. Затова и Фолдън с паса на втора града знае, че стига топката да бъде пратена неудобна за вратаря и за вратарите, т.е. зад отбраната между нея и вратаря, то там Холанд със своята мощ, със своята физика, със своето супер пласиране в наказателното поле, за което ще стане дума след малко, е готов да отбележи попадение. Това е по-бързото решение, което Сити вече има при своите нападения, като разбира се, тук говорим за една ситуация в наказателното поле, но дори когато топката е далеч извън него, това отново е вариант. С по-директната игра, с търсенето на Холанд, Сити да не е нужно да разиграва по една минута топката, за да отвори отбраната, а го направи само с норвежец. Действаме последователно, както винаги, затова извод номер 2 е, че центрирането вече са много по-важни, бих казал дори изключително важни за Манчестър Сити. Тъй като
Веднага трябва да направим връзката с това, че още откакто е начело на гражданите, Пеп Гвардиола използва много често пренасищането на фланговете с повече играчи. Там се търси численото превъзходство спрямо играчите, които съперника праща в тази зона, за да може Сити да пробива през отбраната. И това правят много треньори. И друг път съм ви го казвал. Но не случайно от началото на сезона Сити в повече случаи изнася топката, предвид, че има доминация и съперника в повечето случаи се защитава с всичките си полеви футболисти в своята половина. Сити изнася топката в формация 2-3-5, като много често тези двамата са Жоао Кансело и Кайл Уокър. Да кажем, че през миналия сезон някои експерти споделят това мнение, че тогава Сити изнасил с 3-2-5, но когато всички съперници са се прибрали, това е излишно да разчиташ на трима разиграващи и на трима подсигуряващи в своята половина. Ай, виждате, че с тези двама централни защитници, трима пред тях и атакуващи полузащитници, както ви казах, дали Бернардо Силва или Деброне, които се изнасят по-напред, така изведнъж Сити разполага с 5-7-8 човека във вътрешността, което какво кара веднага съперника да направи? Разбира се, да се защитава по-събрано, макар че пък тук идва ролята на фланговите играчи на Гвардиола, които още от времената в Барселона той държи да са залепени за тъчлината и така да разтеглят четворката или петицата, в зависимост каква линия и колко играчи използва опонента на неговия отбор. Така че в повече случаи отбраната на съперника е с повече пространства между играчите, но халфовата линия, например Нюкасъл, ако не се лъжа, се защитава по този начин с 4-5-1 срещу Сити, но пък халфовете заради това пренасищане на централната зона с футболисти на Сити трябва да са всичките навътре. Така на фланга остава много често ситуацията един на един. И Сити така придвижва топката до крилата, където много добре знаем, че небесносините, ако успеят достатъчно бързо, както те умеят, да разиграят топката и да създадат числено предимство, в зависимост какво е придвижването на играчите, именно оттам могат да се получават много лесно центриранията и вече има кой да стига до тях, а това е именно Арлин Холанд. В повече случаи топката просто трябва да бъде подадена някъде зад защитника, в някое свободно пространство и Холанд веднага е готов да стигне до тази топка. Много е важно и не искам да забравя също така обръщането на фланга, защото когато съперника се защитава компактно срещу Манчестър Сити, ако атаката премине по лявото крило, веднага всички се изтеглят натам. По този начин, от другата страна, и Сити съответно праща доста футболисти в тази зона, дори повечето от статистически анализи показват, че Сити по-често атакува през лявото крило. Когато всички се изтеглят в тази посока, от другата страна се търси отново численото превъзходство, оставянето на даден футболист в ситуация един на един. Някой от халфовете обръща топката на другия фланг и сега Сити прави това в първите мачове, забелязва много по-често, отколкото през минал сезон. И така отново центриранията са вариант и те стават все повече, но вече има кой да стига до тези топки. Има един снажен нападател, мощен, който умее и да бележи, не само да играе с топката при центриране. В извод номер 3 съчетаваме две неща. Как Холанд се превърна в основна фигура при изпълнението на статичните положения от страна на Манчестър Сити и начина по който наистина неговата мощ е от полза на гражданите, когато той бъде търсен именно с евентуално с центриране и подаване от фланговете, за да продължим темата. Припомням ви, че през миналия сезон, а ако не се лъжа още преди това, Сити започна да работи с специален треньор, който отговаря за статичните положения и в нападение резултатите се видяха с доста вкарани попадения по този начин и през миналия сезон. Сега от началото на този може да видите във всички мачове по колко различни начини Сити изпълнява корнерите най-вече. Аз се фокусирам върху тях. Доста пъти топката е върната с късо подаване назад, както ще ви илюстрирам и след секунди в матча срещу Nottingham Forest, но понякога Холанд излиза на първа града, за да получи, така се построяват играчите на Сити, завъртат се, Холанд се освобождава, стреля с глава, но много често, дори когато се прави постепенно разиграване след корнера, именно крайната цел е топката да стигне до норвежеца. И срещу Форест за първи му гол още преди 15-та минута стана точно това. При изпълнението на корнера позицията на играчите не е точно такава. Футболистите на Форест са във вратарското поле, т.е. защитата е буквално пред вратата. Там пространство няма. Ще кажете, ми да, така е. Какво толкова може да се направи при корнер? Ами изглежда елементарно, но само с едно просто връщане на топката назад към Фил Фолдън, който получава, цялата отбрана се измества с няколко крачки напред. Това са буквално 2-3 метра. Но Арлин Холанд изглежда, че се нуждае точно от толкова. Затова той застава в тази позиция, пазен от един защитник, който, обърнете внимание, изобщо не се стреми да спазва линията на останалите и да се стреми да го оставя в засада. Той го държи, или по-скоро Холанд държи него, не знам кое от двете е по-правилното. И има пространство, това са, няма как на дъската да го разберете, но и на повторенията може да го видите, няма как да ви предоставим картина от двубоя, но има 2-3 метра зад гърба на този защитник, зад този. И идеята на цялата тази работа, на това скромно разиграване от само два паса е точно такава. Леко отдръпване на защитата, за да може Холанд да получи топката. Да, при центрирането на Фолдън има рикошет, мисля се вижда при повторенията, но все пак идеята е тази. Всъщност подаването е насочено точно към норвежеца, топката
стига до него и той успява да прегази директния си пазач. Нещо, което може да прави в ситуации, които не са свързани с статични положения. Общо взето, заключението е, че дай на Холанд малко пространство, нека то му бъде осигурено, нека той го намери, дай му топката около бранителя, така че той да не може да стигне до нея. Холанд ще стигне първи с невероятната си физика, с страхотната си сила, ще успее да играе първи с топката и да я насочи към вратата. Извод номер 4 е, че със самото си присъствие на терена, без значение дали играе с топката или не, винаги Арлин Холанд създава един огромен кошмар за защитниците и постоянно ги поставя в дилема при всяка следваща атака, във всяка една ситуация, във всяка една секунда. Какво имам предвид? Знаем с какви футболисти разполага отбора на Пеп Гвардиола като халфове, атакуващи полузащитници. Когато те получат особено топката в това пространство между линиите в защитата на съперника. Там и Де Бройне, и Бернардо Силва, Фолден, ако влезе от крилото, Марес, дори Кансело, ако влезе по-навътре. Всеки от тях в тази зона получили топката, обърнали с лице към вратата, за съперника може да бъде страшно в дарени ситуации и тогава пък, например, Холанд може да бъде изведен зад отбраната. Затова повечето отбори, които се изправят срещу Сити, опитват да държат своите защитници много близо до халфовете и тук да има малко пространство, дори когато, да кажем, Де Бройне получи топката, веднага той да бъде атакуван я от някой вътрешен халф, я от централен защитник и да не се получи това обръщане и така атаката да бъде спряна. Да, де, но ако защитната линия е прекалено високо, тогава какво се получава? Следваме изводите и първия, и втория, и третия. Именно това пространство, в което Холанд може веднага да получи я центриране, я подаване и да бъде буквално убийствен. Така че вече се забелязва как защитниците постоянно се колебаят какво да направят, по-високо изнесени или по-назад, но в повечето случаи предпочитат да се стеглят назад, да не дават това пространство на Арлин Холанд, без значение дали топката ще бъде подавана по въздух към него или по тревата, и да осигурят повече пространство по този начин на халфовете. Оттам насетне се отдръпват и останалите играчи на защитаващия се отбор и изведнъж хора като Кансело и Уокър наистина се превръщат в абсолютни вътрешни халфове, особено когато те не бъдат атакувани, не бъдат пресирани, и затова Сити използва именно формация 2-3-5 доста често в нападение и са възможни всякакви ротации. Но затова ви казвам, че без значение дали играе с топката или не, Холанд е ужасяващ на моменти за бранителите, защото до миналия сезон в повечето случаи защитниците на отборите срещу Сити знаеха, че просто трябва да са близо до халфовете и това е някакво решение. Не, че и тогава нямаше пасове зад тях. Разбира се, това е част от играта на Манчестър Сити, но с Холанд нещата изглеждат още по-неприятно за съперниците на небесно-сините. Стигаме и до последния извод номер 5. Той е свързан с уникалното пласиране на Арлин Холанд в наказателното поле около вратата, буквално пред голенят. Сега много хора ще кажат, какво пласиране? Той като Гюме вкарва голове от 1 метър на празна врата, а това е чист късмет и в някакъв момент той ще му изневери. Имате право, но само на около 30%, бих казал. Останалите 70%, колкото и да не ви се вярва, това са умения. Защото замислете се колко много нападатели има през последните 20-30 години, които са изградили кариерите си по този начин, именно с правилно заставане в наказателното поле. Това е нещо, което може и като гледаме мачовете по телевизията да изглежда като късмет, но това се учи с времето. Явно обаче Холанд го освоява доста рано в своето развитие. Да вземем за пример втория му гол срещу Кристал Палас. Хаотична ситуация в наказателното поле, при която Холанд започва с пласиране около първа града. Оттам насетне той започва с едни много характерни за него в такива моменти леки, мънички крачки, едно съвсем леко изтегляне към свободното пространство. Забележете, че винаги, когато има много хора в наказателното поле, Холанд търси свободното пространство. Ясно е, че говорим буквално за 3-4 метра, за такива зони, но той не се бута с 1000 човека на първа града, когато топката стига тук до негов съотборник, защото вижда, че тук има достатъчно защитници, вратаря пази близкия ъгъл, има други негови съотборници. На него не му е нужно да е тук, където чисто процентно шанс да играе с топката е супер минимален. Той просто се изтегля на втора града и знае, че пак процентно, със сигурност това също той е разбрал с времето, процентно в такива ситуации много често топката стига по някакъв начин на втора града. И той там остава срещу само един човек, друг, който е зад него. Да, разбира се, късмет е, че топката минава през толкова хора, че Джон Стоунс я нацели накриво, най-вероятно искаше да стреля, а не да подава, но е важното, че Холанд беше на точната позиция, за да може да вкара зад гърба на бранителя, който опита да пресече подаването. Обърнете внимание, например, вкара и срещу Nottingham Forest с глава подобно попадение. Центриране в наказателното поле, а към едната града, а към другата. Холанд просто стана пред голнията, знаеки, че топката в даден момент е твърде вероятно да стигне до там. Или така казано, в 7 от 10 случаи тя ще стигне до там. И той е на място, за да отбележи.
Мислех за финалния анонс да махна дъската зад мен, но както винаги забравих да ви кажа нещо и това е, че сега при центрираненията поне аз забелязвам, че Сити вкарва още повече хора в наказателното поле, за да може те да увличат съперниковите защитници и Холанд някак да намира пространство. Няма как сам срещу 8 човека да го направи, защото и другите трябва да бъдат пазени, не може пък цялата отбрана да е фокусирана върху норвежеца, останалите играчи на Сити също могат да вкарват голове. Тук епизодът приключва, ако той ви е харесал, не забравяйте да цъкнете палеца нагоре, очакваме вашите мнения по темата, както винаги в коментар. Също не забравяйте да споделяте видеото и да бъдете наши абонати, ако това, което правим, ви харесва. Наближаваме с много висока скорост. Цифрата от 5000 продължава нашата общност да нараства и сме ви супер благодарни за всичко това. Благодарим ви, че бяхте с нас.